Добър вечер, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим го веднага след последния полуфинал, четвъртфинал, извинете, от турнира за Купата на България, в който ЦСКА – София победи с 4-0 Ботев Враца. Умишлено забавихме малко, за да видим и жребия за полуфиналите, който отреди супер дерби ЦСКА – София Лудогорец и Арда, Славия, Жоро, правим го основно с предаването, за да коментираме играта и победата на ЦСКА София. Там вече си ти. Аз каквото имах вчера го казвам. Какво да коментирам? Какво да коментирам за играта? За мен показател на това, че почва да коментираме победи на Ботев Враца, примерно. За всичките уважения към Ботев Враца. Аз мисля, че истинските изпитания за ЦСКА започват сега, още в полуфинала. Иначе за конкретния матч, мисля, че този път в офанзивен план се представиха доста по-добре. Фланговите играчи бяха доста по-активни. И Вион, и Мазико. Естествено, героя, знаем кой е героя. Кейседо, който отбряза хеттрик. Добро включване на Чарлз. Като цяло раздвижена игра. Ботев се опитва да опонира до известно време. Но мисля, че след втория гол нещата приключиха. Приятен матч, открит матч. Но аз очаквах лично малко повече така трудности в отбелязването на гол, както се случваха в предните мачове. Самия Ботев е храбър отбор, мъжки момчета хвърлят се, играят. Но абе, май се хвърлят само на лифт. Еми, сега какво, не знам какво намекваш в момента. Искаш да кажа, че не се направи достатъчно, това ли искаш да кажеш? Ех, още преди мача треньора на новия треньор на Ботев Враца каза, че това е контрола. Добре, не ми е до никакви шеги в момента. Наистина не ми е до шеги. Кой каквото иска да си мисли за мен. Истинските мачове в турнира за купата започват сега. За ЦСКА, Лудогорец, след това вече там победи от Арда Славия. Интересни полуфинали, просто тук вече става въпрос за два мача. Така че мисля, че не очакват интересни дни. Що се отнася за този мач, някой да го коментирам. Резултата е красноречив, а колко се е фагал Ботев Враца, е съвсем друга тема. Така иначе 4 на 0. Бих казал обаче интересни полуфинали, много интересни. Арда Славия, там е доста непредсказуем като цял този полуфинал. Арда показва така прогресивна игра, добър футбол, Славия пък са винаги непредсказуем отбор, който от тях всичко може да очакваш по всяко време. Докато ЦСКА Лудогорец, две здрави напечени дербита. И в случая искрено се надявам да не говорим за съдията пак с тях, защото вече ще бъде ли сериозно. Да видим. Там едни ти искаха да смяна. Да говорим за съдията. Там едни ти искаха смяна на шефа на съдиите, другите казаха никаква смяна. Това е ясно, че в момента в българския футбол има две лобита, които се бият между си и използват медиите за това. И не, идеята ми е, че не ми се вярва и след двата мача да се разминем без приказки за съдиите след двубоите. И на мен не ми се вярва, но така иначе гледаме с интерес да видим. Да видим какво ще се случи. Жоро, на нас след като ЦСКА загуби шансове за титлата тази година, нека да се бъдем реалисти. Единственото турнир за купата на България може малко така да измине нещата, но непредсказуемо, особено с този полуфинал, а и на финал също. Окей, ясно. Беше ясно, че така иначе ЦСКА трябва да ме през Лудогорец при тази ситуация, за да стигне до купата. Вече как се развие полуфинала? Ясно е, че далеч по-любопитният момент за коментария жребия, отколкото самия матч между ЦСКА – София и Ботев Враца. Вярваш ли, че ЦСКА – София има шанс да отстранят Лудогорец? Аз току-що ти кажа, че матча не предсказвам. Мисля, че аз има шансове. Аз питам ти дали вярваш, че има цели, възможности. Вярвам, че има шансове. Те са го правили вече един път, поне са го направили. Много драматичен двубой се спомня в София. Тогава играха Каранга, Кирил Деспотов, атракция. Имаше тогава пък от страна Лудогорец претенции към Георги Кабаков, но това е минало. Докато сега и двата отбора са доста по-различни. Аз не мога, обаче с Ботев не мога да кажа ЦСКА дали има да набира скорост или с подобрява играта, защото не е показателно за мен. То ще се разбере в следващите кръгове. Мен, ако така питаш, също, договоря, ще се играе на пълни обороти, вече какво от Савя покаже. Мен, ако питаш, ще видяха сериозни пропуски в червената защита. Имаше още в 7-та минута Даниел Генов изкочен на добра позиция. Още после преди на 0 имаше така едно разбъркване. Пробиви там куцат им нещата, макар че с отбора с най-малко реализирани голове. Допуснати голове на предвид, но като цяло навсякъде има какво се желая, навсякъде в отбора.
Лудогорец след като отбор с технични футболисти, скъпо платени, за част от тях, за голяма част от тях са плащани трансфери, добре селектирани. Това, което все още е липсва на Лудогорец за мен, е така недостатъчно обиграване, недостатъчна сплотеност. Но младият тренер работи в тази посока. Мисля, че Краповец също няма да се остави. И той работи, има собствени идеи, макар че вече се чуват и опоненти за неговия стил на игра. Това е нормално за България. Ще се разбере. Ще се разбере, но това е единствения шанс, че сега тази година да вземе трофей. Друг няма. Ти от опонентите или от поддръжниците на Краковец? Аз съм от това в България, което е огромна грешка всъщност до сега, което се прави. В България трябва да се дава шанс на треньорите. Не да го вземе за два месеца и като падне един матч, айде чао. После сменя по 6-7 треньора. Да не давам примери. Примерно, или по двама, или по трима, така не става. Ти му гласуваш доверие на този треньор. Дай поне една година. Дай според хората, които разбират от спорта и от футбол, даже една година не е напълно. Достатъчно, май да кажем, дай му една година. Дай да си направи тази селекцията, дай да си развие своите идеи, да ги тренира, да направи поне една-две подготовки. Взимаш го тренера, дай искам да направим 10 поредни победи. Хубаво, всеки иска. Ама това не е PlayStation да играеш. Тук нямаме който спор. Мога да кажа, че съм за Акрапович или против Акрапович, но съм за да му бъде даден шанс. Тук нямаме кота спор, Жоро, и в тази връзка, така може би към финала на нашето предаване, ако някой да добавиш. Точно исках да добавя, че във вчерашното ни предаване след загубата на Левски, макар и толкова болезнена, ако се сещаш, изразих становище, че единственият смисъл да бъде освободен или да бъде приета евентуална оставка на Славиша Стоянович, е ако Станимир Стоилов дойде начало на Левски, което също така констатирахме, че няма как да се случи. И в тази връзка съм аз лично, пак казвам, не ангажирам никого с моето мнение, изключително доволен от това, което се случи днес, а именно становището на Левски, че се гласува пълно доверие на Славиша Стоянович, най-малкото поради тия причини, които ти току-що изброи. Абсолютно, аз съм на същото становище, макар че се чуха така сини гласове от фенските редици, доста остри срещу нас по всяко. Но и това е в рамките на нормалното. И аз мисля, че е нормално. Знаеш, Левски е с най-многобройната фенска маса в България. Колкото фенове, толкова и мнения. Тук съм готов да поспорим за кое най-многобройната фенска маса. Айде да не спорим точно сега. Така да бъде. Така че е съвсем нормално всеки да изрази своето становище. Вярвам, че кой каквото го е направил от любов към Левски. А нормално след такава загуба всички да бъдем малко по-емоционални. Нормално е. Но вече гледаме напред. Така, за финал, за да завършим с ЦСКА Тире София, прогнозата ти за финал за турнира за Купата на България? В Разград 1-1, в София 2-1. Тоест ЦСКА Тире София на финал. Според мен ще продължи Арда. Финал ЦСКА Арда, там вече не мога да говоря. Окей, предлагам това приключване за днес. Да. Окей. Добре, лека вечер на всички. Точно така, лека вечер на всички.